Когато и да говорим за образование, а и за образоване, най-вероятно няма да сбъркаме. На това ще отделим време в следващите минути. Европа сутрин продължава. Ето и първият ни събеседник за днес, Велизар Стефанов от Фондация Заедно в час. Добро утро, добре дошъл, господин Стефанов. Добро утро на вас и вашите зрители. Ами хайде да започнем така. Колко сме в час напоследък? Какво става в нашето училище? Проблемите в образованието не са от днес или от вчера. Те са следствие на много фактори и много събития. Но за съжаление в момента в училище наистина в България специално има, да кажем, една пропаст в постиженията между ученици, които са, да кажем, от по-привилегировани среди с така ангажирани родители с достатъчен достъп до възможности, да кажем, също допълнителни курсове, извънкласни дейности. И сравнено от другата страна обаче с ученици, които, така, живеят в по-малки населени места, в училища, които няма толкова възможности за подготовка. И даже ако трябва да бъдем конкретни и да говорим в числа, някои от тези ученици изостават до 2-3 години от своите връстници в училища в по-големи градове. Не би обаче да пропускаме, че постоянно се работи в тази посока, дори така ангажиментите на немалко български правителства и министерства ресорни са именно в този акцент, обаче явно нещо все още липсва. Да, между другото, на всяка по света правителствата се опитват да подобряват образованието. В различен степен са успешни. България не е нещо по-различно. Наистина има много, много сериозни усилия от Министерството и от всички партньори. Между другото, ако всъщност заедно в час, ако не бяха всички тези корпоративни, академични партньори, никой нямаше да имаме такъв успех, какъвто до момента имаме. И вие именно се фокусирате върху тези така наречени уязвими общности. Малко повече за спецификата на работата ви в тези общности. Да, проблемите варират наистина. Доста, доста широк спектър са те. Като се започне от чисто социални, има много ученици, които родителите им се опитват да намерят прехрана в чужбина или работата им в България не позволява активно ангажиране с образованието им, например, работят нощни смени и прочее. Като стигне вече и до чисто академичните проблеми, свързани с липсата на учители, които да влязат в образователната система. Проблеми, както знаете, има и с учебници, с резултати, които са на външни оценявания и прочее. Специално в тези общности те са, така да кажем, по-засилени, по-обострени, заради всички други фактори, които се сливат заедно, така да кажем. И по какъв начин вие съдействате от фондацията за подобряване на всички тези условия? Какво точно правите? Какво се иска от вас? Искате и имате нужда всъщност от още хора, млади, надъхани, амбициозни? Да, основно заедно част се опитва да привлече високо мотивирани хора, които имат разностранен опит, профил, дори професионален и академичен, да ги привлече по един алтернативен път в образователната система. Имам предвид не през така отъпкания вече път през университетите, за да могат да бъдат ангажирани точно с тези непривилегировани общности, учениците от тези общности и да бъдат учители за 2 години, след което опита ни показва и целта ни всъщност е тези хора и техните ученици също да помогнат за промяната в нашата образователна система. Какво по-конкретно се иска от един човек, за да работи в тази посока и за да бъде в фокуса на полезрението ви в крайна сметка? Не от всеки става учител. Именно, да, да. Наистина програмата е доста интензивна, изискват се широк набор от умения.
Има ги също и на нашия сайт, но общо взето говорим за умения за постоянно учене. Разбира се, когато сме образователна организация, ние много държим на това всеки ден да научаваме нашите уроци и да се справяме с трудности, които изпитваме, особено когато си млад учител, както бях и аз преди, мисля, че вече станаха 5 години. Всеки ден научаваш с много-много интензивни темпове. А вече, да. Вече сте обучител, така ли? Да. Аз всъщност след двете ми години на преподаване станах част от екипа, който подкрепи обучава учителите. Реално хората, които така най-интензивно си сътрудничат с участниците в програмата, площадка, която се тая и планират провеждат обучения. Сега конкретно се занимавам с подготовката на обучението за новия випуск 2017. Така че да. В момента върви и кампанията. Приемате документи на желаещи да влязат в час, да. Именно в такива малко по-рискови, да ги кажем, групи. Какво точно, от какво точно имате нужда всъщност? Да, точно така. В кампанията вече е към своя край. Реално нашия крайен срок е 1 май. Така че окружаваме всеки, който се припознае с мисля на заедно част да кандидатства. Наистина това, което търсим, са хора, които искат да видят промяна в образователната система. Казах вече някои от уменията, които търсим, към тях могат да се включат и аналитични умения, организационни умения. Трябва ли да са педагози? Не. Имаме наистина много широк спектър на хора и профили. Някои от тях са учители, но това абсолютно и по никакъв начин не е определящо дали имаш предишен опит и образование като учител или не. Аз самия никога не съм предполагал, че мога да бъда учител. Стана наистина чрез заедно в час и това, което аз припознах като мисия. Прави ми впечатление, че така отбелязвате, че би било добре да са хора, които да вдъхновяват. Какво означава един човек да вдъхновява и да увлече всъщност след себе си, особено в така съвременният информационен свят, който ни залива от всякъде с информация. Сега не знам доколко тези деца, за които говорите и при които влизате, реално имат достъп до всичко това, но и това всъщност е част от предизвикателството. Да. Това е много интересен и доста сложен въпрос. Какво е да вдъхновяваш? Наистина, ние казваме, че търсим хора, които да бъдат лидери в класата. И наистина смятаме, че когато човека успее да се свържи с учените, да създаде тази връзка на доверие, ученикът и всички ученици могат да го следват в това, което той създава като по-добра визия, като цели за по-добро развитие за тези ученици и за тяхното бъдеще. Така че сложен е, но да кажем да бъде вдъхновяваш, първо започва с това ти да наистина да искаш да помогнеш на тези ученици и имам предвид не да помогнеш да ги спасяваш от средата, в която се намират. Много от тях, въпреки че са в трудни среди и ситуации, имат достъп до всички тези неща, които описа и ти, но има ситуация, в която те не си вярват в потенциал, който имат и ролята на един такъв учител да им покаже, че те всъщност могат и могат да бъдат полезни за себе си, за хората около себе си, за обществото около себе си. И имат наистина сила и воля да се справят с това. А какво ви дава кураж на вас в фондацията да продължавате да се занимавате? Очевидно има и резултати, вероятно. Да, резултати има. Наистина проектите, които се случват, които правят нашите в момента действащи учители, са много впечатляващи. Може пак само първи въпрос преди резултатите. Да, всъщност имате, предполагам, и обратна връзка, това, което постигат вашите учители и учениците съответно, за да ви стимулира и да ви мотивира все пак. Да, това, което ни мотивира, да, благодаря. Наистина, заедно в част е общност от хора и партньори. И мен лично това, което много ме вдъхновява, са историите, успешните истории, които се случват. На много хора, които работят интензивно в класна стая и постигат така завидни резултати. Вдъхновяват ме също и нашите партньори, които имаме в Teach for All. Това е мрежата, от която заедно в част е част. Това са още близо 40 организации по света, които
наистина интензивно много работят. Вдъхновяващи са много и конференции, които организираме и се срещаме заедно с тези партньори и с нашите учители, които така задълбочено влизаме в проблемите на образованието и възможните решения, които може да предприемем. Говорите за вдъхновяващи истории. Може ли да чуем някоя такава? Ами да, да, имаше едно наистина много впечатляващо момиче. Тя беше от в Ловешкия регион, точно кое населено място съм забравил. Но става въпрос за момиче, което е в точно тази възраст, които често пъти виждаме, че твърде рано стават съпруги или майки дори в тинейджърска си възраст, става въпрос точно на ръба да кандидатства в гимназия. Разбира се, също тя имаше по-голяма сестра. Всъщност тя беше по-голямата сестра и беше пример за нейната по-малка. И това, което се случи с нея, е, че в работа си с учителна заедно в час, успя да намери желанието си да учи в езикова гимназия. Всъщност в гимназия в Пловдив. И успя в крайна сметка, положи доста усилия, успя да влезе и успя така да скъса тази тенденция, която виждаме и може да влезе в някакъв стереотип. И всъщност сега в момента вече е успешен ученик в това училище. Пример за сестра си, която също има желание да продължи по този път. И разбира се, за всички, които са около нея, виждат, че се справя. И разбира се, тя беше от непривилегирована среда, също от малцинствения етнос. Добре, хайде да се върнем, за да сме още малко по-полезни на нашите зрители, които вече са провокирани по някакъв начин от разговора ни и може би ще проявят интерес към кампанията и по набиране на хора, вдъхновяващи учители. Какво точно трябва да направят? Каква е стъпката, документите, които са необходими? Да, първата и най-важна стъпка е, според мен, да се отиде на нашия сайт, заедно в час. .bg и в частта, която е за участници, всъщност трябва да се попълни един формуляр онлайн, който не отнема, не отнема повече. Самата регистрация няма много кратко време, но после въпросите, които са следващи, следват вече отнемат малко по-дълго време, повече за задълбочаване. Целта е да се види и да кандидата да има възможност да сподели за неговата мотивация и желание да работи заедно в час. След което, да кажем, това е първият етап от три. Следващият етап е интервю, което се случва дистанционно, по скайп или по телефон, което пак се обсъждат вече по-задълбочено част от тези въпроси и други. И накрая, третият последен етап се нарича Център за оценяване и той е присъствен в ОСН заедно в час. Целта е да се видят реално участниците в близка до работната среда като учители, вече с компетенциите, които търсим специално в... Това са етапите на вашия подбор, всъщност, да, през които минават съответните кандидати. Казахте, че не е задължително да имат педагогическо образование, да, обаче все пак вероятно трябва да преминате и през някаква подготовка. Да, да, разбира се, няма как да станеш учител в България, ако нямаш правоспособен да бъдеш такъв. Това, което правим ние заедно с нашите партньори от Полския университет е, че имаме програма за следдипломна квалификация на база на това какви предмети нашите учители са учили. Ние може да ги квалифицираме за съответния предмет в училище или за учители в начален етап. Аз, например, никога не съм учил английска филология, но преподавах английски, точно минавайки през този процес. Благодарение на нашите партньори успяхме да направим програма, която е достатъчно гъвкава, така че да може хем да бъдеш подготвен преди началото на годината, хем по време на първата да успееш да завършиш и да бъдеш вече пълноправен член на тази гилдия.
т.е. във времето до началото на новата учебна година 2017-18 хората ще преминат през съответната подготовка, която е необходима, срещите при вас в центъра, след диплома квалификация, ако също е необходимо и се насочат вече към съответният предмет. Да, да. И между другото също така и нещо много важно, те ще преминат и много интензивна подготовка по модела, който ние ползваме, преподавам като лидер. Това се случва в няколко седмици, 7 седмици през лятото, точно преди септември месец, където те на теория и практика научават и прилагат. Имате ли информация колко са кандидатите към момента, колко като цяло ще са ви необходими? Да, миналата година имаше 2500 кандидатури онлайн. От тях 120 учители станаха част от програмата, което между другото е двойно по-голям брой от това, което беше по-миналата година. Сега очакваме близък до този резултат. Може би не чак толкова, за това беше нали, един голям пик, но пак мисля, че пак са около 2000 кандидатури, които очакваме. А защо две години трябва да преподават? Две години всъщност е период, който учителите могат да видят така в дълбочина проблемите, които срещат техните ученици. Имат възможност в този период да повлияят, да изградят тези връзки и да покажат на учениците всъщност какъв е голям техният потенциал. А има ли опция да останат след това в системата на образование? Да, разбира се. Много, мисля, че около 30% от нашите учители остават в образованието под формата на учители, но иначе в образованието остават може би 80%. Много от тези 30% оставащи учители остават в същото училище, но някои продължават и в друго. Някои преследват и директорски позиции. Да. А как става разпределянето с това и да завършим, защото вие работите с много региони в страната. Да. На какъв принцип разпределяте хората? Принципа е, разбира се, взима се предвид това какви са ограничените бариерите на кандидатите, но най-основното нещо, което съобразяваме е къде бихме били най-полезни в решаването на образователните трудности. Като регионите, с които работим са 10, не са всички в България, като от една страна са Западна България, Перник, София, област, Враца, Монтана, на изток са Пазарджик, Пловдив, Стара Загора и на север имаме Разград, Ловеч. Сега искам да работим с Велико Търново, Плевен също. Тези райони. Добре, благодаря. Със сигурност сме били полезни на голяма част от нашите зрители и най-вероятно ще се възползват от тази опция. Желая ви успех. Благодаря. Велизар Стефанов от фондация Заедно в час. След малко припомняме ви отново прогнозата за времето, ориентираме се след това и към другите актуални теми от страната и света.